Хей, здравейте приятели, аз съм Айхан Инфая. Днес в този видеоклип ще споделя с вас за много странни находки, намерени в Бермудския триъгълник. Предполагам, че по-голям процент от вас знаят какво е Бермудски триъгълник или поне сте чели информация относно Бермудския триъгълник или сте гледали видеоклипове, свързани с Бермудския триъгълник. Именно днес в този видеоклип, приятели, съм сигурен, че много ще настрахнете, понеже видеоклипът съм го обработвал с внимание към детайлите и съм подбирал много внимателно информацията. Преди да започнем видеоклипа, искам да споделя с вас, че този видеоклип е направен изцяло с образователна и информативна цел. Преди да започнем видеоклипа, бих се радвал от сърце и душа за един лайк, един коментар и, разбира се, абониране с камбанка за моят YouTube канал. Именно по този начин вие ще получавате уведомления, когато аз кача нов видеоклип в YouTube. А сега ви желая приятно гледане, приятели! Знаехте ли, че в района на легендарният Бермудски триъгълник можете да намерите дупка на дъното? По-странното тук е, че наскоро са били намерени космически кораби, които може би принадлежат на извънземни или съвсем други цивилизации. На това таинствено място до наши дни продължават да се откриват странни и страшни находки. С вас е Айхан Инфая. Днес в този видеоклип ще ви покажа най-необичайните находки, намерени в Бермудския триъгълник, които са изплашили учените. Дупка на дъното. Както знаете, Бермудският триъгълник се намира в непосредствена близост до Бахамските острови. Но защо туристите идват тук, без да се страхуват от околността? Някои хора съобщават, че океанското дъно в областта на триъгълника е със странни дупки. Може би си мислите, че ще ви разкажа за страховите чудовища, които обитават тези земи, но обяснението е много по-просто. Освен това, тя е в състояние да хвърли светлина върху много бедствия, случили се в този регион. В южната част на известният Бермудски триъгълник има уникална зона, слабо проучена и пълна с неразгадани мистерии. Въпреки изобилието от туристи, идващи тук, много малко хора знаят, че Бахамските острови са заобиколени от много плитка вода, която на пръв поглед е странна. Те се простират от северозапад на югоизток на повече от 1300 км. Морската вода около бреговете е чиста. Пясъка на дъното лесно се вижда както от самолетите, така и от корабите. Именно тук са и тези дупки, които се наричат сините дупки. Изненадващо, изследователите са проучили само 20% от общият брой на пропастите в региона. Опитните водолази обожават такива места, но е трудно да ви обясня колко опасни са те. Учените твърдят, че в случай на образуване на силни подводни течения, такива дупки са способни да теглят големи кораби. Обаче само древните хора са можели да попаднат в подобен капан, заради дървените конструкции. Съвременните кораби са напълно способни да издържат на такъв водовъртеж без особени затруднения. Гигантски пирамиди. За необясними паранормални явления в водите на Атлантическият океан стана известно през 60-те години на миналият век. Тогава американски учени са открили на дъното гигантска пирамида, чието размери са били многократно по-големи от египетските. Тя е представлявала гладък монолит, изработен от материал наподобяващ на стъкло. За изненада, по пирамидата е нямало никакви миди или водорасли. Изследователите, позовавайки се на снимките, са предположили, че този невероятен обект е на повече от 5 века. Технологията на строителство не е приличала на нито една от известните методи в световната практика. На повърхността на монолита е нямало никакви шевове, които да осигуряват някаква връзка. Също са липсвали и дръскотини. След известно време с помощта на модерно оборудване, друга подобна структура беше открита през 2012 година. Семейство от Канада, които са изучавали мистериозното място, са съобщили, че при изследване на океанското дъно в района на Бермудския триъгълник са открили нови пирамиди и руини на древен град, които са били заровени под вековен слой тиня и пясък. По стените на каменните конструкции са открити надписи, скулптури и монолитни плочи, създадени от човешки ръце. Възможно ли е семейството случайно да са открили легендарната Атлантида? Изгубен и намерен. Ще разберем ли някога къде са изчезнали корабите, които са потънали в Бермудския триъгълник? Може би няколко тайни на съвременната наука все още могат да се разгадаят. Учените са успели да идентифицират кораб, който е потънал в Бермудския триъгълник преди почти 100 години. Водолази са открили останки през 80-те години, но само преди няколко години са успели да разберат кой е бил този кораб. На 29 ноември 1925 година търговски кораб с название
USS Котопакси е отпътувал от пристанището на Южна Каролина, а след това е потеглил към Куба. На борда на кораба е бил огромен товар с въглища и екип от 32 души, но за огромно съжаление корабът не е успял да стигне до местоназначението. След 2 дни екипажът е съобщил, че корабът е почти обърнат и че се нуждаят от спешна помощ. Спасителите, които са пристигнали на място, не са открили нито една следа от кораба. След месец той е добавен в списъка за безследно изчезнали. Корабът отдавна е наричан легендата на Бермудския триъгълник, но учените твърдят, че останките на този кораб са били намерени още преди 35 години край бреговете на Флорида. Обаче тогава никой не се е мислил, че може да изчезне кораб посред океана. Преди няколко години учените са посетили това място отново и са се убедили, че същият кораб е потънал тук. За съжаление, дори дневникът на капитана, намерен през 80-те години на миналият век, не може да разкрие всички тайни за изчезването на кораба, тъй като последната записана бележка е била от датата, в който е изчезнал корабът. Извънземен кораб. През 2018 година изследователя Даро Миклош е намерил странен обект на дъното на океана в Бермудския триъгълник. Всъщност той се занимава с търсене на останки от древни корабокрушения в Карибите, снимайки на камера. Например, наскоро Миклош и неговият екип са намерили котва на един от корабите на Христофор Колумб. Този път находката не е била древен кораб, но той е сигурен, че това е първото доказателство за извънземни посетили Земята преди стотици или дори хиляди години. По думите на Миклош, отначало той си е помислил, че е намерил голям кораб, който е свързан с Франсис Дрейк, но всъщност се сблъскал с необяснима огромна структура. Той е казал, че мистериозният обект е бил изцяло покрит с корали и от него са стърчали 15 странни елемента, всяка с размерите на оръдие. Този кораб е надвишавал размерите на 2 футболни стадиона, а възрастта му може да бъде до 5000 години. Не се знае какво точно е открил Миклош. Учените не са успели да обяснят в детайли неговото откритие, а самият Миклош не е коментирал находката си повече от 2 години. Сред аборигените на Бахамските острови ходят слухове за мистериозно създание, който понякога се появява в плитките води. В легендите го познават с името Луско. Уж са го виждали рибари и туристи, водолази, плуващи в този район, а някои водолази са го срещали повече от веднъж. Както казват някои, ако всички те са видели това същество, то случаят би имал трагичен край. Но проблемът е там, че през вековете това същество е пораснало заедно с слуховете покрай него и сега е почти невъзможно да опишем. Тези, които са правили опити да го опишат, са твърдили, че формата на тялото прилича на голяма костенурка с тегло между 60 и 70 кг, а лицето му повече от всичко е приличало на маймуна. Има дълга шия и може да си върти главата на 180 градуса. Заедно с това има и съвсем различни описания от хора, които са твърдели, че този мистичен морски обитател не е сам. До ден днешен местните жители са убедени, че океанските води в този регион се тероризират от цяла група от чудовища, които са с размери от 20 до 60 метра с остри зъби и множество пипала, подобни на октоподите. Но дори тук слуховете се бъркат един с друг. Ако случаят с Луско има много странности и неразбираеми моменти, то ще ви представя случаи с истински същества, които живеят в района на Бермудския триъгълник. Гледайте по-напред видеоклипа, за да не изпуснете светящи акули, които можете да срещнете в района на Бермудския триъгълник, а също и от други жители на това загадъчно място. Какво бихте си помислили, ако плавате по мистериозните води на Бермудския триъгълник и видите светещи риби във водата? Не бързайте да правите изводи. Това не е мит. Говоря за съвсем реални дълбоководни обитатели. Един от тези видове са бразилските светещи акули. Дължината на тези риби е не повече от 60 см. Въпреки че на пръв поглед са безобидни, но да ги назовем по този начин е много сложно. Характерна особеност на бразилските светещи акули е, че те могат да гризат парчета месо от жертви, които са много по-големи от тях по размер. И ако вземете предвид, че са огромен брой риби в околността на Бермудския триъгълник, където изчезват хора, то тогава не е изненадващо защо странните рани се считат за една от мистериите на това място и се приписват на неизвестни чудовища. Но тези риби са получили името си, защото телата им са способни да светят, въпреки че тази особеност се среща много рядко и при изключително дълбоководни обитатели – акули мутанти. Тази жива риба е единствена по рода си вид, известна е като акула гоблин. Тя е светеща и по всякакъв начин се опитва да избегне всякаква светлина. Може да се намери на дълбочина от над 200 метра. Това чудовище рядко се среща в рибарските мрежи, но все пак преди повече от 100 години тези риби са станали причина за слуховете за дълбоководни мутантни чудовища. Въпреки факта, че видът е възникнал преди около 80 милиона години,
информацията за рибата се е появила едва през 1897 година. Само след година изследвания учените са успели да съберат научно описание на класифицирането на акулата гоблин. Има интересна отличителна черта на челюстта, която може да се движи напред и да се задвижва. Челюстите на акулата се придвижват напред и я хващат. И за съжаление, жертвата се среща с малки и остри зъби, които скърсат безразборно и след това се връща в своето първоначално положение. Феноменът на Бермудския триъгълник остава една от основните мистерии на нашата планета в продължение на много години. Предлагани са различни версии за необяснимите инциденти, включително отвличане на хора от извънземни, жители на Атлантида или нападение от гигантски калмари, движейки се през дупките във времето и пространството. Но да дадем еднозначен отговор на това, което се случва в тази част на Атлантическият океан, е много сложно. Веднага, щом човечеството е започнало да се интересува от тази сериозна тема, мистериозните изчезвания на кораби и самолети са спрели. Но за любителите на мистицизма този факт е само нова порция масло в огъня. Може ли триъгълника случайно да е спечелил своята слава? До наши дни не е известно. Ако видеоклипът ви е харесал или по-скоро не ви е харесал, не забравяйте да го коментирате, за да видя всъщност коя част ви е харесала и коя не ви е харесала. За да мога, както се казва, да се взема урок от моите грешки или по-точно да подобря информацията за моите бъдещи видеоклипове. Благодаря ви от сърце, приятели. Какво е вашето мнение за видеоклипа? Долу в коментарите задължително споделете вашето мнение. Аз бях Ехани Fire, приятели. Очаквайте скоро много нови интересни видеоклипове. Ако видеоклипът ви е харесал, един лайк, един коментар и най-важното, абониране с камбанка за моят YouTube канал. Благодаря ви, приятели. Очаквайте скоро много нови интересни видеоклипове. Чао и до скоро!